Здравейте, колеги. Доста бях разколебан как да почна това изказване, тъй като бидейки член на Варненска детска колегия, имам доста какво да кажа и по доклада, и по отчета, и изобщо по всички събития, които се засегнаха от преждеговорившите. Проблема е, че като член на Висшия адвокатски съвет дължи произнасяне по всички тия жалби, това са 70 колко жалби, които имаме, и които са висящи пред нас тази сега, и където ние ще бъдем. Аз съм докладчик на една част от тях, докладчик съм по дисциплинарна преписка по жалба на Светлозар Никола срещу Тодор Касалов и други членове. И просто ще да бъда много предпазлив за още разказването си, каквото да кажа, то ще бъде използвано после за отвод и за саботаж някакъв или за компрометиране на законосъобразното произнасяне на Висшия адвокатски съвет, който той дължи. Да ми кажеш нищо, това сега, колеги... Моля да няма коментари, нека да филме колегата. Ако просроча, ще отговоря на всеки, който се интересува допълнително. Нашата колегия, понеже адвокат Лян говори, какво е отношението на Висшия адвокатски съвет към събитията в нашата колегия, нашата колегия, изобщо темата за нея присъства включително в работата на Висшия адвокатски съвет. Особено от няколко месеца насам. И от изборите, когато беше избран, конституиран на този адвокатски съвет. Поне приключилите теми няма как да говоря, но две приключки и от тях смело мога да кажа какво се случи, за да няма някакви слухове, интриги и така нататък. Първата е темата за изборите. Знаете, че бяха обжалвани изборите за органи, за председател и за адвокатски съвет. Аз бях в комисията, която брои бюлетините, с председател, адвоката на Мълчева и другия член беше Васко Стоянов от Стара Загора. Броихме бюлетини, публично беше броенето, излязохме с доклад, който беше приет единодушно от членовете на Висшия адвокатски съвет и не констатирахме незаконосъобразни действия. Тоест, на лице са легитимни органи, които вече са конституирани и работят. Какво беше очудването, когато след няколко месеца започнаха обаждания, оказа се, че тук витаят слухове, как е имало проблеми при отреждането, как са конституирани различия в бройките гласове, особено за резервните членове. Уверявам ви, че такова нещо няма. Всичко е действително и избраните органи са легитимни. Това е решение влязно в съда, получи се жалба месеци след това, след като беше стабилизирано решение. Жалбата отново беше оставена без разглеждане с пълно единодушие на членовете на Висшия адвокатски съвет и с това бих искал да пресека всякакви съмнения в законосъобразността на настоящото ръководство. Втората голяма тема, която занимаваше Висшия адвокатски съвет, и признавам се го раздели, това беше избора за секретар. Въпросът е действително дискусионен. Аз мога да обясня моя вод. Аз гласувах за избора на секретар. Абстрахирайки се от личните качества, от фигурата на избрания секретар, вярвайки, че от една страна първо няма законна пречка. Действително е необичайно, но няма проблем в закона. Исторически и систематически погледнато, а и по аргумент на противното, и в момента ми се струва, че няма пречка резервен член да бъде избран за секретар. На първото... и всъщност даже не правилните аргументи бяха говорещи при мен. Аз твърдо вярвам, че не може Висшия адвокатски съвет да се намесва в суверенитета на всяка една адвокатска колегия. Суверенно право на адвокатските колегии да се избере органите на управление, както и хората, с които работи. На първото гласуване Висшия адвокатски съвет се раздели. Бяхме 6 с въздържали се и действително въпрос се отнесе към едно изнесено заседание на Висшия адвокатски съвет в Силистра, където присъстваха вече председателите на всички адвокатски колеги. Въпросът беше дискутиран и, за съжаление, ние бяхме малцинство. Това бяхме аз и Назучева, председателя Иван Дърбаджи, Фели Христова, по спомен,
Всички останали гласуваха за отмяна на избора на Варненския адвокатски съвет за секретар. Съжаление, това нещо беше гласувано по този начин. Вече с новия закон за адвокатурата ми се чу очаквано ще се реши и този проблем. Това са всъщност двете теми, които занимаваха Висшия адвокатски съвет доста време. И няма председател на друга колегия, член на Висшия адвокатски съвет или на другите висши органи на адвокатурата, който да не е запознат вече в детайли с проблемите на Варненската адвокатска колегия, за съжаление. Казвам. Няма решение, или поне аз не мога да се сетя в последните месеци на адвокатски съвет Варна, което да не е било обжалвано и производството по него да е висящо в Висшия адвокатски съвет. На практика този адвокатски съвет аз не знам как работи, тъй като нито едно от решението на большинството от тях не са стабилизирани. А ние дължим произнасяне в някакви срокове, които не трябва да се разумни. Чиним се работи. Обсъждат се, гласуват се и така нататък. Те са изключително обемни. Все се оплакват, че трябва да работят. Които трябва да бъдат обсъдени, в крайна сметка законосъобразно произнесени. Това е от една страна по повод производствата, които са в жалба срещу решение на адвокатски съвет Варна. Другите големи теми, които обаче са извън предмета на това, което говориха преждеговорившите до сега, това са бъдещите проблеми на адвокатурата, които ще бъдат засегнати на общото събрание на адвокатите, за които Юлиан говори, в призива си за избор на делегати. Аз също си бях запазвал някакъв ред за тогава да отправя апел да изберем делегати, които действително се интересуват и имат мнение и становища за бъдещето на адвокатурата. Висшия адвокатски съвет изпрати за становище и за обсъждане до всички колеги, както естествено адвокатите, проекти за закон за адвокатурата. Ако разрешите, няма да прекъсвам колегата Иличев, понеже той като член на Висшия адвокатски съвет, където имаше конкретни въпроси, той всъщност не прави изказвания, колкото по-скоро отговаря на питанията. Ако съм преплатил, така, новият закон за адвокатурата, това е най-важният закон. Той е въведен в това каква адвокатура се представяме, каква адвокатура виждаме и как тази адвокатура да бъде част от бъдещото развитие, което не очакваме. Ще помоля просто наистина да се запознаете. Има много дискусионни теми, които са оставени за обсъждане, как да се избират висшите органи, какъв да е избора на председателя, пряк или опосреден, как да се избира висши адвокатски съд, как да функционират адвокатските колеги, що е адвокатска дейност, какво означава изключително адвокатска дейност и така нататък. Това е първата голяма тема. Втората голяма тема, знаете, че преди 3 дена излезе решението на Съда на Европейския съюз, с което най-общо даде право на съдилищата да присъждат адвокатски възнаграждения, не се съобразявайки с определението в нашата наредба минимум. Тоест съда вече по никакъв начин не е задължен да се съобразява с дори с минималните възнаграждения, които ние сме се гласували. Това ще бъде огромен проблем първоначално за адвокатите, за нас, а последствие за нашите клиенти, в крайна сметка. Решаването на това проблем също ще бъде отнесено или към законодателни изменения, или към новия закон за адвокатурата, или към някакви палиативни мерки, за да се справи с превратното му. Това е изключителна мина, която буквално от няколко дена стои за разглеждане в адвокатурата. Това са двете големи теми, за които бих искал да призова и нашите делегати, които ще бъдат избрани, да формираме някакво становище и да имаме мнение в общото събрание на адвокатурата. И пак казвам, оставам на разположение, каквито въпроси имате, що касае дейността на Висшия адвокатски съвет. Съм на разположение. Сега точно тия месеци може да се каже, че берем плодовете на едно от най-добрите неща, които свършим. Това е 40% нормативно признати разходи. За първи път това са случаи и сега ползваме в някаква степен
Добре. Груповата застраховка и така нататък. Не искам да прочитате някакъв отчет, просто искам да акцентирам с какви неща се занимаваме и които касаят пряко. Благодаря.